Здравейте! Днес съм застанал на ето тази стълба и на изграден етаж с риск за живота. Ще ви покажа това стоманено хале. Това е хале с стоманена конструкция, да я наречем стандартна, с рамките профили. Обърнете внимание на усилването в кръщата. Рамките са разположени през 6 метра всяка и над тях има столици, върху които столици се разполагат покривните панели. Отстрани има допълнителна стоманена конструкция, която държи фасадните панели. А тук, в края на цялото хале, ще има офисен етаж на това ниво, който е с стоманен градоред, върху който отгоре ще се сложи ОСБ и мисля, че ще слагат или ПВЦ настилка или паркет. Най-отпред на халето има една нехарактерна екстра балконче за офисната част, а отдолу ще бъде разположено помещение за общо ползване, където ще са тоалетни, мини кухня, а останалата складова част ще бъде разделена на 4-5 склада, които ще се отдават под наем, а отпред пред тях има една голяма площадка. Това е за сега. Живях!